едно монтанско село заради лош път и опасен мост. Голяма част от хората се оказва, че пътуват за работа, но чупят колите си години наред. Имат ли уверение, че участъка се някога ще бъде ремонтиран, ще разберем сега от Рени Христова. Добро утро! Пътят Брусарци-Лом е част от републиканската пътна мрежа и без съмнение мога да кажа, че от всички най-лоши пътища в област Монтана, той наистина изглежда много ужасно. Не случайно всички тези хора са тук, за да ги попитаме как пътуват от Брусарци до Лом и обратно. Голяма част от тях ходят на работа. Пътуват и ученици, които учат в Лом и обратно. Добро утро! Въобще, как се справяте с този участък? Не може да се кара с повече от 20 км, така доколкото забелязвам. Даже 20 са много. Ако минеме с 20, ще оставим моста. Точилото ще ни остане тук, по тези пътища. Няма как. През месец, през два колите са постоянно на ремонт. Не стига, че няма пари. И отделно за ремонти. Село Крива Бара се намира и в земеделски район по моста, който виждате зад нас и който се намира на този участък. Минава и селскостопанска техника. Кметът на село Крива Бара, Владимир Владов. Кмете, вие какво предприехте, за да се ремонтира този участък? Говорихте ли с някого? Писахте ли на някого? Значи аз принципно, освен да разговарям с институции, които отговарят за републиканската пътна мрежа, изпратих няколко имейла до Агенция пътна инфраструктура град Монтана. С областната управа разговарях. Оттам само обещания, абсолютно нищо за сега. Тук там е някой кърпеш, на някоя дупка има. С наши средства е тук те момчета от селото даже запълваха тези, които са фугите, които са... Това изглежда се превръща в все по-честа практика. Да, този път е много лош. Много лош. Което трябва да направихме, подписка пуснахме от община Брусарци, община Монтана, от община Лом. 2500 гласа. Какво се случи с подписката, изобщо не мога ви кажа вече. Някъде е потънало. Вие имате ли спомен кога последно е, и дали е ремонтиран този път? Не си спомням. Не знам кога е ремонтиран. Съм тук от 10 години, не знам. Доколкото забелязваме, и моста не изглежда съвсем добре. С нас е директора на областно пътно управление, инженер Володя Вълв. Инженер Вълв, добро утро и на вас. Кажете, какво правим с този участък? Добро утро. Значи републиканският път 3-11-21 в момента е в недобро състояние. Включая и мостовото съоръжение на 4-ти километър. От областно пътно управление сме предприели действия, които се извършват всяка година. Подготвянето на така наречените планови ремонти, текущи ремонти. Имаме одобрени задания за, даже сумата мога да кажа, около 86 000 лева. А срокове? Заданията са с срок април-юни, но искам да подчертая, че ремонтите ще бъдат извършени единствено и при положение, че се направи законосъобразно плащането към Агенция пътна инфраструктура. И имаме инвестиционно намерение, което е изработена и програма, изработването на технологичен проект за целия път. Не разбираем на прост език какво означава. Изработването на технологичен проект ще означава, че може законово да се извърши цялостен ремонт на цялото трасе на път. Но нямаме срокове. Няма срок, защото предполагаемото извършване на ремонта означава изготвяне на проекта. Технологичния проект. С една дума не можем да кажем на хората, кога този участък ще бъде управен. Това така ли да разбирам? Да, за сега не. Моста опасен ли? Моста по принцип ще бъде извършен ремонт, по-текущия ремонт, който казах. Средствата са заложени в порядъка на 90 000 лева и ще го извършим, пак повтарям, при законовото основание да се извършва плащане от Агенция пътна инфраструктура към пътноподдържащите фирми. Добре, в заключение ще бъде извършен ремонт на моста, но за участъка все още няма срок. Налага се хората да изтърпят още известно време този ужас по този път.
Рени, добре го каза, ужас. Хората са направили всичко необходимо като стъпки и са били активни граждани, подавали са сигнали, само че сега се оказа, че трябва да се изработват проекти и така поне всичко на думи звучи като един дълъг процес, а междувременно хората ще продължат да трошат и своите нерви, и своите автомобили.